Скандално предложение за промяна в закона за водите е постъпило в Народното събрание. За това сигнализират еколозите от Световния фонд за дивата природа. Внесена е поправка, с която се разрешава водовземане от реки в защитените зони по Натура 2000. Ако това предложение бъде прието, защитата на европейската мрежа Натура 2000 практически ще се премахне при строеж на малки водноелектрически централи. Така се разрешава и строителство на ВЕЦ-ове върху защитените зони от мрежата, посочват от екоорганизацията. Първо е недопустимо и е било стъпка в много погрешна посока, тъй като особено на фона на решението на Европейската комисия от преди няколко седмици, което по категоричен начин, единодушно, комисарите посочиха, че директивите за Натура 2000 са годни да изпълняват функциите си и че трябва да се спазват по-добре. А сега виждаме, че в българския парламент постъпват предложения тези функции да бъдат отслабени точно в един критичен въпрос, какъвто е строежа на водноелектрически централи. Не само за нас е ясно, че това предложение е лобистко, чисто лобистко, и зад него прозират определени инвеститорски интереси.